Ти си мокър. Амбър, не! Не! Косата ми! Кажи ме, Слънчо, защо ме гризеш косата? Ей, гледай. Гранета. Хайде, Амбър. Ми гранулите от ръка. Кале. Ходи, бе, малко походи. Ей! Ходи до там. Все едно гледам Боно и Амбър. Само че Амбър играе с него. Амбър, къде е кърта? Къде е кърта? А, чакай, чакай! Кърта, ела тук, кърта! Взе веднага. Не! Ей, Карита! Шматко, какво правиш, бе? Елай тук. Елай тук. Айде, играйте си двете. Айде, айде. Ти що си мокър? Не. Кой кого? Един на друг. И косата ми е Не. Карита! Не. Карита!